Bye bye, Fener. Bye bye, balloon. Yay! Bye bye, balloon. Чакай сега. Първо този да замине, ще огледаме до къде ще отиде. Махайте му. Махайте. Бай бай балон. Бай бай балон. Дали, тати? Замина балона, тати. Балона замина, тати, да? Ихи, къде отиде сега? Май ще пани на този по. Няма, оттатък в житото ще отиде. В оризището, това е точно, не в житото. Замина ли балона, бе, тати? Виж, отива при другия балон, там, где цвете. Виждаш ли? Там горе. Чакай сега, чакай сега, чакай, гледай този балон. Къде е балона, бе, мамо? Къде е Фенера? Фенера. Къде отиди Фенера? Байга. Избяга ли, мамо? Избяга. Айди, кажи му. Чао, чао. Балона. Чао, чао. Балона. Балона. Фенера, още един ще пуснем, бе, мамо. Няма страшно. Балона. Кажи му чао, чао. Кажи му чао, чао. Махай му чао, чао.